C++ е един от най-утвърдените езици в цялата IT индустрия. На него има написани безброй програми, на него се пише основната част от операционните системи, които задвижват нашите компютри, на него се пише много индустриален софтуер, който е поставен в автомобилите и във всякакви индустриални роботи, които може да си представите. Интересът към този език продължава да бъде висок и заради това ние предоставяме на вас нашите курсове. Казвам се Дончо Ангелов и съм работил с C++ повече от 15 години. Радвам се да бъда вашия лектор. Модулът C++ съдържа три курса. C++ Fundamentals, C++ Advanced и C++ обектно-ориентирано програмиране. Модулът започва с базовите познания, необходими за написването на всяка една C++ програма. Продължава с спецификите на езика и завършваме с по-разширени познания, които ще са ви необходими, за да продължите вашата работа в IT кариерата. Запишете се сега!